Ада. Там да не хора, там да не хора, там това да не правя, това да не правя. Така ли? Нищо да не правя аз. Да, аз така с труда с кафето се пуши. Ще изтинеш. Сега когато да пушиш, пак трябва да се пушиш, пак ще изтинеш. Бягай от тук, бе. Всички не могат да издадат, само ти не могат да издадеш. Искат малко като скъсвам това нещо. Тук сме вързани, няма да има управление бран. Ти не го разбрави. Не ми викай. Един му се, на другия му се пие, на третия му се еде, на другия му се почуя. Не ми се е бе въобще. Те тя са да се къпе се оправя, бе. Мене ми се еба майката. Бива, малко се опрецяй. Хората го почуват, това час аз ми се еба майката да чакам тебе. Барвец, изгрим, барвеш яка това. Паталона. Той ми е единствена на мен. Добре, бран, ме си реакция. Няма да вътре ги дадеш до мене кафето. Използвай този кръг. Не се смееш на бие вече. Няма да ги дадеш какато. Сестра не се бреши, нека на друга възбавница в Борана. Намериш нека на вас, ти си. Ето го си сина на отделна възбавница. Какво ми се отвържа в мене? Той го пенсия, сега ти си някъде другаде. И пак му откриваш, ще бъде. Слагай се това, бе. Не се бъде към, стига малко, бе. Да, бе, си тук, бе. Няма да ги дадеш ръката. Не скупосано, буквално. Не скупосано, а ако ти трасне един скупосан, нали ще? Ти обърна с физиономията. Да сега го правиш, ама това така, ама това така, ама ти това го правиш така. И да има как изобщо да не те виждам. Ама аз това не те виждам. Изобщо не искам да те виждам направо. И на снимка даже. Ама аз също. Опипай, не мляскай, махни се, разкарай се. Не мога да подобя какво отношение към мен не става. Какво не става? Не става. Живяла съм 2 години. На вас дори до детето и цигарата е по-важна от него сега, нали? Да, ако беше само детето. Не стига, че храна. Е? Ти, се качвате тук на главата. Не. Няма да стане. Аз го ходя и после не съм гледала детето. Ходя, трябва да се работя за това дете, да го изкарам пари, защото ти не можеш да го нахраниш нито майка ти, нито баща ти. Ходя да му изкарам пари, не съм го гледала аз. Не мога да се разправя с тези колочи, като искаш пари. Ей. Да, ще видиш какво ще правя. Тук ще стане, какво ще стане. Да, тук ще стане. Бахай се, бахай се. Бахай се, защото не искам да те гледам. Няма да преспим детето, по оттам нататък. Отивай, отивай. Разбра? Отивай. Какво да отивам? Отивай. Това? Това няма нужда да го спадаш, нали? Бе, дърпай така. Не, не е нужно да го фърлиш. Никой не ти е казал да го сваляш. Не мога да те гледам. Махни се. Никой не го е казал да го сваляш, нали? Махни се. Обърни се на другата страна и изобщо не искам да гледам. Обърни се. Пей ви ми отрони, да верно се спрел, честно. Така нито ли те ще видите, ни те вижда. Той пъз вече окончателно захват и да тук нещо. Айде, мълкни, бе. Айде, мълкни, бе. Айде, айде. Айде, айде. Знаеш, че най-много брата на света да ме псуваш. Това го знаеш много добре. И аз най-много мразя да го предизвикваш да попсувам. Повече няма да коментирам, няма да говоря, ще си мълча. Не си мълчи, не се дръж. Приключвам. Като ще приключвам, аз да приключвам. Не, не трябва никога да правим мара. Не ми говориш толкова направо, драга. Еми, аз съм там, аз това да говоря. Мълчи. Това е да мълча, аз съм мара, такова кава, това да може. Това ще направя. Ти не ми казвай аз как ще ходя. Прави. Тепри!
прави? Ти просто не отговаря. Не ми казвай ли, ще викам или не. Когато не прави забележка, как се обичам от подхода, наистина стана ти подхода и се тръгва. Разбрали ли? Подължам ти просто забравиш как се обичаш. Не дърпаш и по-бунташ и много. Кой искаш да направиш? Искаш да падна и да снима. Ай, искам да си. Трубия утром да и можеш да снимеш. Ти не мога повече пълчиш, дипиш. Не, ти не мога да кой си пълча. Не, ти не кой си пълча. Не, ти всеки ден, за какво се заираш, за какво последа подхана, за какво последа пълнобар. Ти няма ми даш този живот и това не ги разбра, че мога да казваш как се обичам. Дали ще съм имам, къде ще ходи, къде ще прави. Ей, това е. Няма да се казвам. Ревност за му задушаваща ревност, едно съм ние на вещ. Не на собствено. Слушай сега, какво ще кажа? Мокни ти кажа, ще ти прасне юмор от най-накрая. Ма ти за класа помисли, бе. Ти за да ми приказваш те на мене, ти си явно ненормална. Просто няма да разговарям повечето и това е няма. Ма боли ма хуй, бе. Хръби, бе, от цялата къща, що точно приели у краката трябва да си? Богинята Ели, голямата богиня, голямата красавица. Не бе, аз не репрувам. Добре, често е така, заклей се пред нея и кажи, аз казвам ли съм че са, ако ми падни като брян, как ще я разцепя, как ще я показвам си? Никога няма да го кажеш. Ако заспавай ли се вътре са, като почеш много да мадрасиш? Аз не съм казала. Заради голяма да се остава страда, аз чули кой че казах, почеш да мадрасиш, ще ще опаля на гото. Ще и пъпка да майна, чуш кой че казвам? Ти не нормална ли си? За какво са помислили? Айде престани вече, ти за какъв са помисли? Направо вече прекаляваш. Да се смеят всичките лутли с какъв си? Луца, да! Върни се лекувай! Абе! Красива е! Не е по-красива от мен! Ма драга, защото всички я могат да ред! Аз съм бърде същата. А знаеш колко ме интересува? Тя е шишуминга! Ти в момента го презикаш, че паса и жамо да те убия като куча, разбраш? Ти ме имаш като беж, като една собствена, аз как ти мога кажа. Ти си ненормална, разбираш? По-лихо. Защото ти казвам, че си ненормална, някакъв парцал, обръщаш внимание. Еми именно, по-лихо е да си мълча, но в същото време да си... Откъсно да вземаш отношение с някаква цървуара! Ти сам не ли да дигна самочувствието на тая цървуара? Коя си ти, че съм мислиш? Няма да бъда шишуминга никога!